приятели, днес ще покажа новата ни квартира. Това е огледалото. Това е шкафчета, тук се закачат якитата. Тук е той нещо да сядаме и може да се обуваме обувките. Аз поне че си обличам пантофите, не обувките. Видя. Ето тук казах. Ето това е хола. Правим гардероба, това е масата. Да, тук е телевизора и те. Тук е шкаф. И още тук. А пък тук има лампа да светва, нали? Но не ни трябва. А това е кухнята. И така. А тук е банята. Ето е банята. Да. Така. А тук е моята стая. Нека да затворя. И така, вижте, приятели, ние сме на високо. Вижте, можем и да правим. Чакайте, как въпи. Но не, сега ми така. Това е нашето бюро, нали? За качалка, това. А пък това е много мек килим. И това е също много мек килим. Това е моето бюро, това е сестра ми леглото. Сега ще покажа как ще се гримирам. Сега ще покажа как ще се гримирам, няма да ви казвам.